Ako vidio ovo 30. video, što ga promo tresk. A maj da vidim da li ovo video je u ovo video. Ruši me jedna se topljena. Ej, pripremite za najveće topljena, kako da se sruši. Ovo je djubre to, sve te topljena. Ovo je traktor od ti, to je stajla to. Gdje se ljudi se treba da bude topljena to? Da. Stopiram i počnem koga će bude topljena to. Ćao. Da, u ovom videu ima giveaway, koga ima subscribe-ne, ti je 500 što ima subscribe-ne, ti bo lagnat ovo video i po komentari će ostati, ovo video je najdobro i ovo youtuber je najdobar, će dobijat iPhone 11 Pro Max i će dobijat MacBook Max. Zatoa, site što možemo 5 subscriberi, 5 lajkovi. Комментарии, что я могу дать посовуга, можешь показать преска. Чао. О, всякие будут племя, так что пирамидки все видим. Не можем все видим, когда всякие. Но тебе да видите, когда то все вози у нас. Леве, идет трактор от назачки. Je te se jace zakačuva. Cijela to sajla. Lisa, Lisa! Ajde, pobrzo malku to, ne izgleda da čeka. Ja ne mislim baš. Evo ga moj drugar Andrej. Eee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 e
Опа, ти е не другата племна. Декорът е най-забавен, прави дупка. Геса, Геса, Геса! Геса, Геса! Куприла, де! Айде! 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 Опа, леле! Ебе, пола плена скоро обитната. Ебе го драйверът. Ебе съм и аз. Ебе сега некои препрати има. Видовте како се дрифташ тракторът дука. Но сега тракторът иде напред. Сега ќе трябва да стръпаме дуката. Или не баш. Трябва да завърнем на друго место. Иде на тракторът на друго место. За може да се путне и да се повлече племното, како било. Айде! Се гледаме колко ќе ја бути племната. Еве сега пушва се бута племната! Айде, Айде! Добре, не беше сега колко си на тато. Тога ще се бута. Айде! Чакай! Уу, поколица, ела е! Видеш топла, пошла на поколица. Ела, гледай! Ей, сега се бута, гледайте, гледайте. Сега мислям да ги ще ме айде. Опа! Браво! Браво! Отиде на слайла! Ела на тракторът откъде отиде! Отиде на слайла! Еве, отиде и слайла и кръв и племна! Ето, прилика ако е мене, ама мене дома, да знаете как да пуцате в кухията, ако не сте задоволнени. Ще ме запраши много лучи. Не ти ще дам отпочва. Сега още, отново повторно. Еме ги моите братя, зове се братя, не го. Ой, ме друга, роби ми е предпочет. Сега тракторът върти, еме на това върти. Да знаете как се върти, като Мики не укочи. Така иде Риквърц. Да, така си мисля. Ти отпочи. Ебе. Сега още повече иде Риквърц. А тук ги чувам към кошките иначе. Сега то се стопира трактор. Те ведно, защото тук е някои компликации прат. Повторно се гледам какви бутат племето. Чао! Ебе, сега съм околвал, пощо е в руки от топла.
Еве сега тук кога ја врзуваат за премната сајлата, една кре за трактори, зарка тука се поја и трактор се дига на ветркала. И после, Ники, и после, не знам што ќе се прави. Андреја, гледа, ја цицка сум дупа. Оке. Ще преска тренирав, ако на голем стомак. Што? Приколица ќе пане, боже господи. А иначе идемо, брат ми таму во далечина, ќе возим. Облеши мајчине, јандуро. Е, сега е време за бутање, плевна. Е, вака се бута куќа која ми, кад ми е Ники, кад ни е Ники кути. Опа, си скорна малку. Нема врска. Се враќаме на стадионот и... Хајде! Хајде! Опа! Ти да пилем новиот драйвер. Опа, се откачи! Отиде, сајло! Се, хорка да качува на гору са, по сајло. Ма боже господи, да... Сега од друга перспектива ќе снимам. Оп! Така. Сега шо многу тупа на земја. Е, од друга перспектива, од подалеку да може као све да се види демек. Демек. Таму стоја стари талак и порлак. Тука ги брат. Се гравам кога ја бутат предмето повторно. Парен компликации. Видео завршено. Чао!